Аргиро и вече в студиото. Аргиро, здравейте, добре дошли. Здрасти, благодаря за поканата. Ставате все по-красиви, защото това музикално бижу. Келина е заедно с вас. Да. Келина, здравей на тебе. Здрасти. Официално ли сте тройка или... Натам върват не сме. Не сме. Четворка сме, Руменче. Румен, приятел на Келина. Всичко издава. И режисьор, много добре. Режисьор на клипа е той. Да, видяхме. Супер. А, добре. И Цензор, защото стои тук при нас в студиото. Да. Ти ли го покани? Разбира се, и братята също много го харесват. Честита песен, готе на първо място при колегите от БГ Радио. Да. Видях. Просълзихме се. И аз пуснах две сълзи. Но първо място, за си първо място. Е, вие отдавна сте били на първо място? Много давно. Ние никога не сме били. Ти пък никога не си била. Румене, ти кога си била на първо място? Добре, че бяхте вие. Той е заради видеото, не е заради песента. Румен е на първо място за Келина, според мен. Това не е малко. Всеки има собствена класация. Разкажете, Келина, разкажи как стана колаборацията с братята. Това е известна песен, готе, не е... До вчера дано не я пипате. Никой да не я пипа до вчера и ви. Казвам ли съм и вие да не я пипате? Не, я пипахме вече. Казах ли да не пипате с мръсните си пръсти там? Защото оригинала не мога да се повтори. Как стана всичко около готе? То си като и отделна песен, като две песни са твоето участие, тяхното. Да. Ами, доста органично стана. Брати Аргирови бяха поканили баща ми на концерта им в Пловдив. И тогава той покани мен, после аз поканих Руменчо и всички отидохме към Пловдив за концерта на брати Аргирови. Мисля, че даже това не ви ли беше един от първите концерти след голямото завръщане? В Пловдив, да. В Пловдив, да. И беше наистина страхотен, много бяхме впечатлени от шоуто, от публиката и Румен винаги е пълен с... винаги му идват най-различни идеи. И той роди тази идея. Той, да, всъщност подхвърли идеята и аз така или иначе исках да се запозная с вас. Срещнахме се, поговорихме си, пуснах на братята няколко мои неиздадени песни. И събрах смелостта да ги питам дали искат да направим песен заедно и в процеса решихме да бъде готе.